Ами, просто се, значи, включително в супермаркета можеш да си купиш смес за чудоси. Където испанците ядат след дискотека в 5 часа сутринта. Да. Там вече няма значение. Аз между другото в Малта съм виждала само там, в самата дискотека. В 2 часа през нощта влиза един човек с една количка с тестени закуски и за 5 минути няма нищо, всички са умрели от глад. Така ли трябва да бъде тенджера? Това ядат за закуски. Не ти разбирам въпроса. Беше голям тенджер. Беше, ама я сменихме, защото беше много топло и дигна 210 градуса на мазнината. И сменихме съда. По принцип трябва да е гъст соса за чуросите. Тук заради вкуса ще е хубаво да го опитвам. Суши коста за утре, бе. Петък. Петък ще правите суши с мен и ще правим севиче с Ще го карида. вземеш ли сега? Или не? А четвъртъка Аз не искам, ще ви понеже кажа, го намеря пипаш това, дето ми и трябва. мога да си го вземеш като пипаш. Това е четвъртък и Гледам, петък че сме много е след. слаб. Да, утре сме с Петя. Може ли да открехнеш, моля те, шока да не стои затворен като първи? Дадох ми избор, така че ще си решим. Опитайте ги тези докато са топли. Ако трябва, разрежете ги или си ги късайте. Ой, добър апетит. Ти беше ли? Хайде да срежем малко, наистина. Много ще да ви дам. А с мед може ли отгоре или само с сахар? Ми не е прието с мед. Родината, откъдето идват, не ядат много мед. На колко е 800? Това не ядат много малко. И да го изнасят. Интересно е. Екстра, надуват се. Последните ще са най-хубави. Соса още ли е вкусен? Харесват ли ви? Да ви питам с соус. Как ли с сос? Винаги е най-добре. Просто тези по улицата са от смес и по всяка вероятност и мазината има значение. Это на оладьи похоже. Отвътре ще е много меко. Като... А и при положение, че човека Хикс е дошъл само заради шоколадовия топинг отгоре. Те са инвестирали повече в топинг от метро, отколкото в тесто. Има по цял свят, има в пликчета смес за палачинки, смес за мъфини, смес за кексове, смес за торта, смес за брауни, смес за какво ли не. За хляб. Да, А за хляб с квас няма. с квас не можеш да имаш в пликче, защото тя трябва да е жива. Кваста. Да. Може ли Да, една? айде още малко. Може ли една сложиш без... Тук без захар искам да опитам. А, 2 штучки.